Тук съм като представител на Фондация за прозрачни регламенти, щастливо натоварена с отговорността да връча този приз на Общинска администрация град Добрич. Фондация за прозрачни регламенти в изпълнение на Стратегията за иновация и добро управление на Съвета на Европа учреди този приз за прозрачност и партньорство в работата на администрацията. Призът представлява годишна преходна статуетка, която се връчва за постижения на администрацията през изтеклата календарна година. Тя е произведение на изкуството, изработено от бронз върху каменен постамент, дело на българският скулптор Райнис Гелов. Съгласно регламента на конкурса, ако дадена администрация спечели три поредни години този приз, то той остава нейно притежание за винаги. Общинска администрация град Добрич го спечели не три, а цели 4 пъти. Единствено през 2010 година беше прекъсната от община Бургас, но след това 2011, 2012, 2013 година убедително печели първото място. За мен това означава устойчивост в прилагането на принципите на добро управление. Признавам, че за комисията създаде леки затруднения, тъй като комисията, която всяка година е различна, съставена от публични личности, има задачата да оцени администрациите, да изработи следващия регламент, беше леко затруднена от това, че община град Добрич винаги е една стъпка пред всички останали. Нека носи този приз с гордост и вдигната глава. Въпреки, че тази година няма почетен гражданин, може би това е знак, че ще връча приза на един бъдещ почетен гражданин на града. Уважаема госпожо Николова, поздравявам ви за вашия упорит труд, всеотдайност, безкористност, скромност. Вие сте душа и сърце на тази администрация. Поздравявам ви! Уважаема госпожо Донева, благодаря за признанието. Добрич и добричлии заслужават тази администрация. Като кмет моята грижа е администрацията да се усъвършенства непрекъснато, да постига европейски стандарти, да ги развива и обогатява и да работи в полза на своите съграждани. Прозрачно, открито, дружелюбно. Това е общата ни цел, за да живеем заедно и да се чувстваме европейци. Но това е изключителна отговорност, която поемаме всички. И тук в залата има мои колеги. Бъдете смели и продължавайте. Наистина заслужаваме този приз да носим отговорно и да докажем, че България може и е достоен член на Европейския съюз. Благодаря.